Здравейте ви, боксери, аз съм Nitaco23 и това е четвърти епизод на Майнкрафт, оцеляването ми. Последния епизод намерихме ето тези бебчета. Ой, милите на татите, ей тук ще вас сложа. Да сложам, като има са пече. Има зомби, чулмо. За вас не знам. Я не ми нужда такъв. Ево едам. Аня. Не. Ой, гледай как блъскат по врата. Абе, твоите родители не са ли те учили да не правиш бе? Опа. Тук трябва да запиша входа. Станеш, чупиха ли вратата? Маме, ако сте чупили вратата. А, не, здраве. И сега ще ми чупи. Невероятно. Сега ще изляза, ще ги почувам. Тук има нещо, някакъв друг добитък чувам. А, идва един скелет. Чувам го. Оп, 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 оп. Добре. Сега да видим какво може да направим. Значи да отидем съберем обсидиан. Следващия епизод ще събираме обсидиан, не този. Ферма може да направим, ама трябва да изчакаме да стане ден. Зато и като стане ден ще продължа епизода. Тъй ето върнахме се, вече е станал ден. Зомби ме, Ендърмен и този мазен крипър. Ендърмен дошъл му грабнем първата. Латка. Нещо май обърках системата. Тъй дропна абсолютно нищо. Тъй сега трябва да изчистим място за фермата. Тук имам да крафтна една лопата и една мотика. Ще им бъдат по-нужни. Така. Тъй. Сидове имам малко. Доста. И картоф имам. Картофа ще го разваря, че сега. Значи фермата е тук.
тук е тъй. Не, къде да направя? Ето тук е тъй. Слагам водата и почвам 1, 2, 3, 4. Тако. Тъй, тук 4. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Тук те трябва да запълнят малко дърт. Аз съм имал нищо. Тъй, значи тук 4. Тук 1, 2, 3, 4. Трябва да разчистя малко място и за оградки да има. Така. Тук те да наслагам. Тъй. Повече сидове. Така, значи 4 на 4. Толкова може да събере водата, пък на мен не ви трябва повече. Тъй, значи тук ще са квадранти. Като квадранче ги направим, тук ще са картофи. Тук те ще са картофи. Трябва да го разсея обаче. Картоф. Бомбил. 1, 2. Аре. Тъй готово. 4 картофа имаме. Така. Ще трябва да засея уита. Сидовете. Тъй, значи. До тук картоф. Значи тук картоф. Тук картоф. Тук са моркови ще бъдат. Пак е тук. Ето и цялото. Ще бъде уит. Ето е. Ако изобщо намеря морков ли? Надявам се да намеря. Готово. Сега трябва да направим оградки. Добре, да проверим в честа. Редстоун. Така. Злато да го пусна да са тако. Трябва да събера малко дръвче. Да правя толкова много пръчки. Айде да има. Диамантина кирка. Трябва да събера малко обсидиан.
Имам храница, горе-долу. Стига. Чува е зомбита. Трябва да видите отдолу дали има лава. Да не се прекарам. Да падна в лавата. Тук няма лава, но няма и да ми стигне обсидиана. Тук сега ще направим едно бързо таймлапс, че тъй събрахме обсидиана. Това беше от мен. Гледайте следващия епизод. Аз бях Нитарко23. Дайте положителен вод за клипа. Абонирайте се в YouTube и като решите парите. Но не хейтвайте. Чао и до следващия епизод.